Здравейте, приятели! Аз съм Никол в 7 дни за връщане към личната сила. 7 дни – сила за успех, сила за пари. Днес темата ни е свързана с предприемаческата академия. Отново необходими знания, необходим подход, осъзнаване и действеност, естествено, в посока осъществяване на нашите мечти и съответно мултипликация. Когато работим с собствените си продукти и услуги или пък с продуктите и услугите на организацията, в която работим, е добре да разбираме маркетинговия микс. Маркетинг микс е термин, който е свързан с теорията и технологията на 4-те P или The 4 P's. Какво означава това? Естествено, акроним. 4P означава Product, Price, Promotion, Place. Тоест, от техните английски наименования продукт, цена, промоция и място. Място на продажба. И така, всеки един продукт или всяка една услуга може да разглеждате и съответно да анализирате, да развивате от гледна точка на тези 4 компонента. Вие може от една страна да осъзнавате силните и слабите страни на своя продукт или цялата ви гама продукти. От друга страна има възможност постоянно да планирате развитието. Продукта може да се развива, но и цената може да се развива. Промоциите като активност могат да се развиват. И естествено местата за дистрибуция, местата за продажба. Тоест, ако вие разбирате този принцип, вие ще може да продавате все по-добре и все по-добре онова, което така или иначе правите, да го правите по още по-добър начин. Първо е вашия продукт. Ако още нямате продукт, естествено това означава да го създадете. Ако вие сте фрийлансър, ако сте наемен работник някъде, свободна професия, без значение, вие следва да се фокусирате върху продукта си. Ако още нямате свой продукт, направете го. Продукта ви може да е физически, може да е естествено измислен от вас, може да е измислен от някой друг, но да носи вашата марка. Това е вариант. Може просто да носи вашето име или име измислено от вас. Може да е нещо генерично, може да е естествено нещо съвсем специфично, което е свързано лично с вас, само с вас единствено, т.е. да има елемент на ексклузивност. Вашия продукт може да е материален актив, може да е нематериален актив. Той може да е осезаем, може да не е осезаем. Добре е продуктите, които правите, да абстрактизират вашата собствена сила, защото в противен случай вие зависите от силата на другите. В собствения ми опит имаше време, в което продавах чужди продукти, чужди части, материални активи, хардуер, така да се каже, желязото, което всъщност не носеше нищо от мен. Онова, което носеше моя почерк, беше единствено разговорите и отношенията с клиентите. В един момент се оказа, че всичко това, което продавам, не зависи от мен и съответно неговата стойност е нищожна. В годините разбрах, че много важно за мен и съответно за моите клиенти е точно това специално общуване и силата, която аз нося, идеите, които аз нося. И така, вещественото все повече и повече отстъпваше на невещественото. Разберете кое е онова, което носите на хората, които ви търсят и съответно се опитайте да има повече от вас. От една страна, вашия продукт сте вие самите. От друга страна, естествено, продукта трябва да има своите качества. Намерете сечението, намерете застъпващите се части от тези множества. Добре е също вашия продукт да е независим от вас, т.е. той да може да се размножава. Особено ако работите в степен на мултипликация, на вас ви е необходимо продукта да може да расте N пъти като дистрибуция, като продажба. Да може и да се произвежда N на брой пъти, особено дигиталните продукти, тези от вас, които са и в дигиталните ни обучения. Много е важно да може да се разпространява така, че да не сте зависими от производството. Нали? Защото ако свърши производството, ако има недостатъчни количества, ако не може да снабдите, ако не може да отговорите съответно на търсенето, тогава имате проблеми. И така, опитайте се да осигурите все едно безграничния си склад. Измислете вашите продукти и естествено преминаваме към следващата част – цената. Цената на продукта е изключително съществена в вашата работа с пазара. Работата с пазара е работа с самия себе си, естествено. Много е интересно, защото цената отразява самочувствието. От една страна, нашето самочувствие е абсолютно неоснователно високо. Ние мислим, че сме върха, само защото сме ние.
Ние се надяваме всички да ни признаят, само защото отново сме ние. Ние се надяваме всички да ни купуват, съответно да правим големите пари, защото сме ние. Но очевидно трябва да станем някакви, за да може цената да бъде оправдана. Цената много често е някаква, защото ние не сме работили с клиентите. Тоест, ние имаме една лабораторна цена, обикновено тази лабораторна цена е на един откачен учен, който нито знае каква е науката му, нито знае за какво може да бъде полезна тя. Има цена на купувач, има цена на продавач. Естествено има цена и на производител. Има много видове цени, но някъде там те трябва да се срещнат. И така, от едната страна на цената е костоемостта, т.е. колко струва да се произведе, да се лансира, да се направи, да се разпространява. От друга страна, естествено, е цената, която пазара би приел да заплаща. И сега тук, естествено, отново трябва да разберете, че много е важно да разбирате продукта ви към каква целева група е насочен, защото различните целеви групи имат различно разбиране и оттам придават различна стойност, така нареченото intrinsic value, доколко вътрешната стойност на вашия продукт е подходящ точно за тази група. Ако вие разберете своята таргет група, би трябвало непрекъснато да анализирате вътрешната стойност, която тази група придава на вашия продукт. Оттам цената се променя. От собствения ни опит, човек, който е учил икономика, както аз съм учил икономика, знае, че колкото повече расте цената, толкова повече намалява платежоспособното търсене. Или поне бройката продадени продукти или съответно обема намалява. Какво се оказва? Че този закон не важи в определени ситуации. Или важи по други начини, нали? Не както човек очаква. Ние повишихме цената на нашия продукт на няколко пъти. Говорим за информационен софтуерен продукт. И колкото пъти повишавахме цената, толкова повече се увеличаваха, много интересно, се увеличаваха и покупките, съответно обема на продажбите. Тоест, човек нормално би очаквал, ако аз вдигна цената на продукта си на 5 долара, то ще почна да продавам по-малко. Не е така, обаче оказва се, че ние се фокусираме и се пренасочваме в друг слой на пазара и оттам хората са готови да плащат повече. Ако вие непрекъснато анализирате какво продукта ви носи за хората, които го купуват, тогава ще може да го обяснявате по по-добър начин и да се насочвате точно към онези, които търсят, действително търсят и са готови да заплащат за вашия продукт. Не забравяйте, ако вие не слагате цена на продукта си, вие се занимавате със своето хоби, но очевидно е, че вашето хоби не може да ви издържа и съответно то не може да бъде ваша професия, не може да бъде ваш бизнес. Ако вие работите някъде другаде и някой ви плаща заплатата, рано или късно вие ще изчезнете оттам. Или фирмата ще фалира и няма да може да се издържа, или съответно вие няма да сте адекватни, защото не разбирате как се генерира стойност. По същия начин трябва да гледате и на собственото си присъствие в дадена организация, като нещо, което има цена. Опитайте се да повишавате цената постоянно. Цената на себе си, защото вие самите сте актив и продукт, и съответно цената на всичко, което вие правите. Няма да сбъркате по този път. Това е най-добрият път. Успех! Продължаваме нататък с промоцията. Промоциите са нещо изключително любопитно. Промоцията е начинът да стимулираш някакъв вид потребление. Тоест, определена група от хора, за която говорихме, която потребява продукта ти, да започне да търси и съответно да заплаща за продукта ти повече. Ето това имаш да направиш, да разбереш промоцията като инструмент. Обикновено тя има начало и има край. Проверете какво е времето, в което промоцията има смисъл точно за вашите продукти. Примерно в дигиталните продукти, които ние произвеждаме за световния пазар, те се разпространяват през Apple App Store. Ние сме открили, че горе-долу ефектът на една промоция продължава между 2 дена и половина и 4 дена. И ако задържим цената по-ниска, естествено в промоцията означава, че има някакъв вид допълнителна изгода за клиентите. В нашия случай това е по-ниската цена. Когато ние предложим по-ниска цена за нашия продукт, естествено, ние казваме, това важи за определен период от време. Интересното е, че ако задържим промоционалната цена или така наречената разпродажба, sale, примерно, ако задържим разпродажбата по-дълго време, отколкото е нужно, или това, което ви казах в нашия случай, статистиката показва 3 дни средно, то тогава ефекта от промоцията се загубва. Дори напротив, оказва се, че по-голямата бройка продажби намалява всъщност вашите обороти и съответно
вашата печалба. Така че много е важно да намерите баланса в промоциите, защото промоциите може да се окаже, че канибализират, т.е. самоизяждат вашата печалба и съответно изяждат енергията в бизнеса ви. Промоциите, които са индуцирани от големи пазари, на които работите, вериги, молове, без значение, конгрегатори, агрегатори на различен вид инициативи, съдържания и така нататък, също могат да бъдат много опасни. Тоест, it's a tricky business. Има тънкости и трябва да внимавате да не загубите баланса. Много често може да се чувствате изкушени да продавате на промоционални цени, там където ви обещават голям обем. Но този голям обем може да съсипе пазара ви. Особено ако вие подцените своя продукт и той се продава на по-ниска от нормалната цена, за да стимулира търсене и съответно купуване, не забравяйте, че ако този човек или ако тези организации, които предлагат продукта ви, в един момент прекратят договора ви, по каквато и да е причина, то тогава може да се окаже, че вие губите всичко, защото вашия продукт вече е подценен, въпреки неговите много добри качества, вие трудно ще върнете обратно старата цена и едновременно с това вече нямате този, който генерираше обема продажби. Това може да е огромна загуба за вас, така че планирайте внимателно и диверсифицирайте. Преценявайте дали си струва. Насърчителните продажби имат смисъл до определено ниво. Ако не правите така наречения upselling, ако не може да продавате нагоре, ако не може да продължите и най-важното, следете статистиката. Ако това не се оказва полезно, просто сменете подхода. Последната част е така наречения place или placement, както наричахме на времето. Тази част от маркетинг микса, това е мястото, на което се разпространява вашия продукт или услуга. Това са каналите за разпространение, дистрибуция. Тук чисто физическото място има значение. Естествено, то може да бъде така речния brick and mortar, Тухли и Хорусан, може да бъде физическо място в 3D реалността. И все пак, все повече и повече, в последните години това стават предимно информационни места за продажба, това стават електронни места за продажба. Каналите ви за реализация вече стават свързани с мобилни устройства, с интелигентни телефони, таблети и съответно организирани пазари с виртуални пари, трябва да осигурите възможността за своя бизнес да бъде достъпен, да бъде достъпно плащането му. И не забравяйте, че естествено всяко място или marketplace, място за разпродажба, има своите технологии и вие трябва да може да сте съвместими, защото естествено е, че всички агрегатори на съдържание или големи продавачи имат своите добри практики и очакват от вас вие да ги посрещате. Това е изключително възможно за вас да подобрите продукта си. Естествено, в тази част особено на маркетинг микса, от вас се изискват много усилия. Много усилия. И тук отново ще се върнем на работата по себе си. Страха, несигурността, ленността, непоследователността, всичко това са врагове на нашия успех. Забележете тези четири елемента, продукт, цена, промоция и пласмент, те могат да бъдат разглеждани за един продукт, могат да бъдат разглеждани за разфасовките, за продуктова линия, за конкретен бранд, за подбранд, за странични брандове. Те могат да бъдат разработени за цялата ви ценова листа, ваша или на другите. Изключително много работа. Някой трябва да се занимава с това нещо постоянно. Да анализира, да планира, да прави, да върши, да провежда и оттам после да прави преглед, да анализира отново, да коригира и пак връщаме се към стъпка едно. Да планира, да прави. Окей, т.е. това е една непрестанна спирала на подобрения. Някой трябва да се ангажира. Нужна ви е и физическа ангажираност. Ако не можете вие, някой човек, който е толкова подготвен, че да върши тази работа заедно с вас или вместо вас. И отново тук се искат изключителни умения. Делегиране, работа в група, групова динамика. Това са все неща, които са ви необходими. И така, от гледна точка на маркетинг микса, вие ще имате нужда от нови и нови умения. Така че снабдете се с доверие към себе си, 100% ще успеете. Задайте си въпроса какво имам да уча, това е най-важният въпрос, с какви умения от към учене имам да се снабдявам и съответно от кого имам да уча. След това веднага прилагайте. Едно нещо да научите, едно нещо да чуете като идея, моментално го тествайте и не забравяйте, най-важната ви прогностика е статистиката. Тоест, мислете напред, но не забравяйте, че реалните резултати са това, което ще ви даде възможност да коригирате дори собствения си план. Наричаме това нещо roadmapping. Roadmap означава пътна карта, т.е. вие да полагате идеята за напред, на къде ще се движите, какъв ще е маршрутът ви,
през кои точки ще минете. И не забравяйте GPS. Не еднократно така сме решили, така ще го правим, а непрекъснато проверяваме, естествено тогава, когато е нужно, не да се побъркаме и не да изгубим смисъл от пътуването, но непрекъснато проверяваме през GPS-а къде се намираме. Okay? Друга технология, друга важна идея в случая, наричаме термостат. Снабдете се с термостат вместо с термометър. Вземете подхода термостат. Тоест, не просто измерва температурата, а измерва и коригира температурата. На вас са ви нужни настройки във всеки един момент. Тоест, зигзаг. Окей, наляво, от едната страна залитам, от другата страна залитам, осцилирам. Но държа средния път, държа смисъла и коригирам в реално време, за да не се окаже после, че сме се отдалечили много-много от целта си. И така, продукт, цена, промоция, пласмент, място на продажба. Мислете за тези 4 компонента, подобрявайте ги непрекъснато, генерирайте нови идеи и използвайте тази матрица, използвайте тези 4 кутийки, за да правите живота си успешен и приноса си успешен. Аз съм Ясен Ников, очаквам ви в нашите събития на живо, 7 дни сила за успех, 7 дни сила за пари. Разпространете този материал на хората, които могат да имат полза от него. Насърчавам ви да го правите и очаквам партньорството ви. До скоро!